Здравейте, приятели, здравейте, скъпи членове! Така, продължаваме с мебелите. Пак Шампионска лига. Тук клиентите като идват, първо показвам тези Шампионската лига. Първото видео видяхте. Ако не сте видели, отдолу може да намерете, може да гледате, приятели. Ударете палеца, се абонирайте канала! Като има 500 лайка, още една серия ще покажем. Колегата Али Алиев, как си? Здравейте, добре? Много съм добре. Как е башкен, мебели? Добре ли? Хладничко, ама добре. Хайде. Почваме, приятели. Елате, тук холна гарнитура имаме. Две тройки. Секцията е доста добра. С мека гъбаса, доста са удобни. С капитоне. 235 санта дължината. Приятели, нека да видите колко е удобно. Мале, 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 мале. Ракията може? После ще продължаваме с ракията. Приятели, тук един човек спокойно може да легне, а както виждате, две тройки и с един футиол 20 900 лири. В момента актуалните цени, приятели, да знаете. Така, продължаваме. Холната гарнитура, тук холната маса, приятели, с стъкло, доста е качествено, с масив 4 700 лири. Холната и страничното 3400. Общо колко правят? 8000 лири, 8100 лири правят. За холната гарнитура с масив. Така, приятели, 235 санта, както казахме, тук тройката, приятели, метална конструкция. Това е най-важното, нали? Али? Като купуваш диван, трябва да има метална конструкция и спалнята също. А това се обръща назад. Вече, Денислав Алексиев, като ви идва на гости, айде, има къде да спи. Хапнахме, ядахме, опа! Доста е комфортно, приятели. Като гледаш телевизията, пускаш Мерден ТВ и гледаш мен. Ето, удариш един лайк, като има 500 лайка, приятели, ще снимам още една серия. Продължаваме. Тук цената казахме, а футиола доста е удобен. Така, удобно е, хубаво е. Капитонът е това, дето модерното. То, абе, честра. Дето дупките, бе, дупките. Доста е удобно. И като четеш вестника, 24 часа. Ха, какво е станало? А, изборите, пак ли? Ей, колко пъти ще направим ти? Примерно, приятели, продължаваме с трапезарията. Тук масата. MDF. С метални кръчета. 6900 лири масата. 2 метра. Има и други варианти, които са разтегателни. Обаче тази маса фикс за големи апартаменти, приятели. 6900 лири. А столчета, когато купувате столчета, приятели, удрин навсякъде има ефтини столчета. Обаче, когато купувате столче, приятели, този стол трябва да е здрав. Трябва да е MDF. И отдолу трябва да гледате. А това на салони! Вече от Елгова ме чуха. Това на салони, на тура секцията. Стола масив. От тук. Няма как да чупиш, матко. Няма как да го чупиш. Друга дамаска може. Масата доста е здрава. Така, цената казахме. С стола на един брой. 1900 лири. Заради дамаската. Обаче столчета най-важните неща, приятели, като идвате. Можете, примерно, трета чаша, четвърта чаша вече, нали? Ара бе, няма лъпщите. Примерно, трябва да се здраве. Трапезарите много пари трябва да ги хвърлите. Както е спалнята. Тук пазарване в Одрин. Али, колега, няма са. На кирилица може да членувате пазарване в Одрин. И Башкент мебели, готови сме за вас. Какво вика? Да. Добре. Окей. Номера да ще оставя долу за поръчка. Също онлайн може да поръчвате, приятели. Обаче мебелите трябва да се видят на живо. Това моето умение. Трябва да седнеш, трябва да пикнеш. Тук трапезарията, приятели. 2,20. Приятели. С чекмеджета всичко ще се бере вътре. Майко мило това. Наистина, от каража, от примерно, ми вземете прибори, може да оставите. Цените. Цените на маста казахме, на столчета казахме. Консола 11 600 лири. Консола, а огледалото 1800 лири огледалото. Тука, за TV секция. Така, за TV секция, приятели, цялото, TV секция цялото, 15 850 лири. Тука с шкафчета, пак на салони, натура
серията. Така, идваме. Една страхотна спалня. Аз много харесвам тази спалня. И също имам още един жокер. Ще видите, като имам 500 лайка, веднага ще кача. Тука, приятели, доста е здраво. Цената! 28 500 лири. Актуална цена в момента. Горе-долу ще важи един месец. Да знаете, лирата, еврото танцуват постоянно. Като кашлят депутати, депутати, цената пада, качва. Тука, какво включва в тая цена? Туалетката, огледалата, нощни шкафчета, леглото, таблата и гардероба. Гардероба доста функционален. По 50 санта може да се направи всичките размери. Ето тук за панталони, тук за чорапи, гащи. Приятели, разпределението доста е добро. Дълбочината 62, защото самата закачалка 58 санта. Затова доста е добър вариант за качество. Тая спалня, приятели, препоръчваме. Денислав Алексиев. Наистина качество. И това се дига. Долу, какво имаш за багаж? Пари, злато, всичко! Може да се крие долу. Значи доста е дълбоко. Тук и органи, моргани, такива неща. Може да оставиш. Доста е здрава спалнята. Препоръчваме 28 500 лири само! Тухове. Без матрака. Без матрака. Приятели, комплектът, който казваме цените, без матрака. Магазините, които казват с матрака, дават ви обикновена гъба. А матрака най-важното нещо. Трябва да е на Бамби. Доста видеа имам. На Бамби може да гледате. Тук туалетката. Ето за пижутата. Приятели, на жените нали трябва да лъскаме? На Сваровски, на Живал, на Алтънбаш, Алтасарай, на Сасарай. Такива неща може да вземете. Ето такива хубави чекмеджа. Три чекмеджа, тук 6. Мая неща ще съберат. Нощно шкафче да покажа. Така, нощно шкафче. Това пак с плавно затваря. Това е много важно. От едното нощно шкафче до другото нощно шкафче 3 санта, 3 метра, а тук 150, а гардероба може да се коментира. Приятели, видяхте тази серия? Като искате повече видеа, удари един палец, лайквай видеото. Като има 500 лайка, ще качваме новото видео. Башкент мебели, готови сме за вас. Хайде!